Започва трета часа. Атлетико е 2010. Душа Бистрица 2010. Резултат е 1-1. Така, браво! Браво! Веско топките, браво, Веско! Браво! Кой е? Бързо всеки с човек! Кой е Сосинов? Браво, Веско! Ники, движи се! Мите, прибери назад, прибери назад, остави ги! Къде са пред толкова? Где си топката? Здравей, Дино! Пред! Пресирайте вратаря, напред всички! Браво! Веско, човека, Веско! Къде, Ники? Браво! Става ми да вземе, няма да гледам! Митко, дай му я! Браво! Сам! Тишко, Илян! Хане, тръпи! Хане, напред се разбраха! Хане! Срещай! Прибързай! Нищо, нищо, добре! Веско, виж го, Илян, по-рано! Хане, ти напред, пред него трябва да видиш на тази топка! Хайде, нищо! Митко, слезна пред на очи! Хане! Иване, слезна, поискай! Не бързай! Спокойно, впри! Шва! Като изпълнява трябва всеки човек и се сами за не го оставя да се връща! Браво, Илья! Браво, Илья! Имаме фал, да, фал! Илян изпълнява фал, Илян! Иване, застави на стена! Матей, че иска в център, Матей! Иска така, Иване да се чути! Пари си човек, Николай! Митко, пари си трена! Веско, застани, Веско! Ела насам, ако ти... Толк... На празното го трябва, на празното! Ето го, ето го, Веско, Веско, хайде, Веско, Иране! Напред! Николай! Николай! Дино, хайде, Дино! Апаратъл, Иване, мини дясно! Дясно мини! Дясно бе, уче! Добре, добре, Илянчо, добре! Дясно мини! Айде сега си тези, сети с човек! Ти... Иляне, Тино, Тино, ти си там, Иляне, с така, виж го, влиза, Иляне! Дай го напред, той ще горе, дай го напред! Иляне, ляво, Иляне, ляво! Маряне! Матей, че ти скри, Тино! Веско, виж го ка! Ей! Тино! Тино, бързо тук, бързо! Тино, насам! Тино! Виж! Тино, виж къде е човек! Добре! Иляне, там! Взимаме та! Браво, Матей! Удар! Веско напред, Веско! Човека, стоп, ти си Веско! Браво, браво, Веско! Леко, Матей! Митко, стой там! Али, Ники, си мия! Али, Ники! Веско, подаде, Веско! Браво, Веско! Сега ма дай на Илян! Тино, ти! Браво, Андрико, браво, Матей! Тино, по-бързо! Всеки се човек, кой е със Торино? Веско, ти си със него, Веско! Матей, кой си? Тино, бе! Обръщай само, обърни. Митко! Отвори го! Да можеш с поемането да си тръгнеш напреде! Ставай, Тино, ставай!
Кой среща топката? Шут! Браво, Веско! Наша. Смяна, може ли смяна? Ники ела тук и гледаме. Тина! Да, Ники ела тук. Вижте, вижте. Вие горе. Кой се стои на номер? Тя не ти. Абе не ги гледайте там си вземете, ей! Айде, Веско, на местото, Веско! Митко, тръгвай! Няма ти, браво, няма! Веско, ако не си човек, ми даде ми не гледайте! Весло, това ти е човеко! Тони, навътре, Саша, навътре, Саша, към хората, зад топката е в тях! Няма шести номер! Тръгвай, Митко! Тръгвай, Митко! Тичи, Саша, Сашко! Ето, Саша, Сашко! Ето, Митко, Мишко, бе! Дай, Мишко! Я ги не метам! Вземи си топката сега, защото си дай! Дай! Добре, Мишко! Ангела, ти кажа напред, значи напред. Всеки си човек, кой си шест рома? Сашко ти? Мите, влез на вратата, бе! Ай, мане, шут! По-бързо, по-бързо. Добре, момче. Трябва да умери вратата. Сашко. Майрене, стига се отстъпвал, стига се отстъпвал. Ангела, имаш ме! Виж го, Матей. Ето го, Матей. Добре, браво, ме. Аре, бе, Ванко! Я не какво знам. Веско, ти не стъпи, Веско! Браво, браво! Саше, подавай, Сашко! Взехме, Сашко, взехме, а ти чай! Браво, Яне! Вижте, Сашко, напред, Саше! Вътре! Лемничете! Ама напред на моето лице! Веско, Веско, втори номер, Веско! Его втори номер, Веско! Отвори му, Димитре, отвори му! Ето! Извежда, извежда, браво! Айде съм, бързо! Шут! Осма минута. Нищо не е станало, айде има още време, спокойно. Още колко? Много има. Само 5 минути. Не всички напред, ти винаги трябва да стане отзад. Митко по-близко. Дай, Саше! Бързай! Дай, Саше! Имамай! Боби! Боби! Никога! Ама забрави да изриташ топката както е изриташ. Сашко, хай, Сашко, кой е твой човек? Айде, дай, дай. Сашко! Сашко, взе си я! Браво! Айде, тръгвай, тръгвай напред. Браво! Ай, ти си топката му гледай, топката. Браво! Браво! Дай, Сашко, бързо! Бързо, не бързо! Дай, Сашко! Браво, браво! Матей, че ви човек е за теб, Матей! Стига, бе. Сашко, смяна! Сашко, излез. Ох, Тони, бе. Браво. Браво! Ако ти не се залепи! Давай, Тони! Карт готка. Давай, Тони! Добре, Вилена! Тони, минавата! Валия! Абе, ти! Дига си, че ти е произволно! Тони, влез зад Дилян! Тони! Не там! Как ще хвърли там? Я не дея!
Но ни връщаме сега. Митко, отвори ли ги, затваряй там. Отвори и влина, отвили напред. Ари, Митко, напред. Вешко ти. Матей, че виж. Шут. Ай, ръка. Ръка, средата. Да, ще мине, ще мине. Браво, Митко. Матей, че тук. Браво. Давай, влина там. Шут! Браво! Игалине! Ама колко с гръб не го оставя да се обърне! Отиваш и срещнаш! Митко назад! Ето го, Матей! Виж, Матей! Аре, Игалине! Митко по-близко, по-близко, Митко! Толкър, Матей, са! Боби, по емисия, по емисия! Бие ме, вратаря, бързо! Нищо добре! Айде сега, кой иска топката? Двамата сме един за друг! Браво, Иляне! Айде! Тръгвай! Ти си Матей, че ти! Топката добре, без като при Матей! Ти си! Ей, стоп! Да няма губиш тази топката! Шут! Шут! Три на две. Жоро? Как значи? Жоро, свърши, бре. Казваме ли? Хайде, играеме! Мите, гледаш човека! Човека, Митко! Хайде, Митко! Тиши, тиши! Давай, Веско, топката му гледай! Гледай, Вилин, напред! За теб, кортен, браво, момчета. Не борите се мъжки. И здравейте, момчета!